Високо, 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 високо застани. Над завист и обида, На древните сплети. високо, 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 над завист и обида, високо, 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 високо да те видя. Високо, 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 над всичко днес бъди. Виновник си не ока, Звездите са са звезди. Високо, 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 виновник си не ока, звездите са звезди, защото са високо. Да те видя, високо застани. Да те видя, над древните сплети. Да те видя, над всичко днес бъди. Да те видя. Влезе мъж гръмна, защо така? Припева още